Високопросвященнейший
Тебе всякая слава, чест и поклонение, Отцу и Сину и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Воскресения ден посветися людие, Пасха Господня Пасха, от смерти Бог жизни и от земли к небеси, Христос Бог наш предведе, победною поющия. Христос воскрес из мертвых, очисти чувствия и узрим неприступным светом воскресения Христа пристающегося, и радуйтесь, рекуша, что яко да услышим победною поюще.
принасят Тебе вчера самия, прослави спасиво царство и Твое. Предвариша от Трояже от Мария, обречия, камен отвален от гроба слишаха от ангела, во свете пресно сущним, сущаго, смертвими, що ищете яко человека, видите гробния пелени, теците миро проповедите, яко уста Господ умъртиви смърт, яко есин Бог спасающа го, рода человеческий. Паки миром Господу помолимся. Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твою благодатью. Господи помилуй. Пресветлую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Пресну Деву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи, яко Ти си Бог наш и Тебе слава сила, Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благословен си, Господи, научи меня оправданием Твоим. Ангелский собор, удивися за Тебе, предпигменишься. Смертную же спасе, крепость разоривша, и собою Адама воздвигша, и от ада ся слободша. Благословен си, Господи, научи меня оправданием Твоим. Отчто мира с милостивыми слезами, ученицы растворяете, блистаеся во гробе, ангел мироносицам вещаше, видите ви гроб и уразумете, спас воскресе от гроба. Благословен си, Господи, научи меня оправданием Твоим. Зело рано мироносиците чако ко гробу Твоему видающа. Но престакнем ангели рече, ридания время престане плачите, воскресение же апостолом мъртвите. Благословен си, Господи, научи меня оправданием Твоим. Мироносици жени, смири пришедшя ко гробу Твоему, спасе ридако. Ангел же к ним рече глаголя, что со смертвыми живаго помышляете, яко Бог воскресе от гроба. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Поклонимся Отцу и Его Сынові и Святому Духу, Святой Троице в едином существе,
Господи, помилуй. Яко святе си, Боже наш, и во светих почиваш и Тебе слово сила, Отцу и Сину и Святому Духу, нині присно и во веки веков. Амин. Всяко дихание да хвали Господа, всяко дихание да хвали Господа, дихание всякое Господа да хвали. И Господове се на слышание Святаго Евангелие, Господа Бога молим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премудрост, Господи, услышим Святаго Евангелие, мир се. От Матея Святаго Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Амен. Като мина събота на разсъмване, в първия ден на седмицата, дойде Мария Магдалина и другата Мария да видят гроба. И ето стана голям трус, защото ангел Господен слезе от небето, пристъпи, отвари камък от вратата гробни и седеше върху него. Видът му беше като светкавица, а дреката му бяла като сняг. И пазачите, оплашени от него, се разтрепевиха и станаха като мъртви. Ангелът се обърна към жените и им рече: не бойте се, зная, че търсите разпнатия Исуса. Няма го тука. Той възкръсна, както беше казал. Дойдете и вижте мястото, дето е лежал Господ, и идете скоро да обадете на учениците му, че той възкръсна от мъртвите. И ето, преварва ви в Галилея, там ще го видите. Наказах ви. И като излезоха бързо из гроба, те със страх и радост голяма се затекоха да обадят на учениците му. А когато отиваха да обадят на учениците му, ето Исус ги срещна и рече: радвайте се. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Като видяхме Христовото възкресение, нека се поклоним на Светия Господ Исус, който единчик е безгрешен. На Твой кръст се покланяме, Христе, и Твоето свето възкресение възпяваме и славим, защото Ти си наш Бог, освен Тебе други го не знаем, и с Твоето име се именуваме. Дойдете всички верни да се поклоним на светото Христово възкресение, защото ето чрез кръста дойде радост за целия свят. Всякога благославяйте Господа, нека възпяваме Неговото възкресение, защото Той като претърпя разпятие с смърт смъртта разруши. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по много си щедност изглади беззаконията ми. Много пъти ме умили от Твоето беззаконие и очисти ме от моят грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе еднички съгреших и лошо пред Твоето очи извърших. Тъй, че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене мири мъдростта си. Пораси ме с изоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял сняг. Дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене.
Не ме отхвърли от лицето си, Светия Твой Дух не отнеми от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и със злостния дух ме утвърди. Беззаконните ще научи на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, устата ми ще възвесят хвала на Тебе, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към все съжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение, въздигни стените Иерусалимски, тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правната възношение със съжение, тогава на Твоята ще възложат телци. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Молитва ми, Апостол, милостиве, очисти множества согрешени наши, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Молитва ми, Богородици, милостиве, очисти множества согрешени наши. Помилуй ме, Боже, по велици милости Твои, и по множество щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Воскреси Исус от гроба, яко жертва рече, даде нам живот вечный и велию милость. Богородицу, имате светът песне и возвеличи. Величи душа моя и возрадуй се дух мою, Боже спасе мое. Честнейшую херувим и славнейшую, без сравнения серафим, без истения Бога слава ручую.
Аврааму и семени го даже до века. Честнейшую херувими славнейшую, без сравнения серафим, без истения Богослова робчую, сущую Богородицу тя величаем. Всяк земнородный, да взыграется духом просвещаем, да торжествуете бесплотником от естества, почитающее священное торжество, Богоматере идолопие, радуйся, всеблаженная Богородице, чистая Преснодева. Таки и таки миром Господу помолимся. Господи помилуй, заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твою благодатью. Господи помилуй, пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи, яко Тя хвалят вся сили небесния и Тебе славу воссилаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, показавшему нам свет, слава вишних Богу, и на земле мир человеку.
святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Не спасение милости Твоем воскресшему из гроба и начальнику жизни нашей, разрушившему смертью смерть, победу давена и перию мило. Благо е се споведци Господеви и пети имени Твоему вишни возвещате за утро милост Твою, истину Твою на всяко нощ. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Амин. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, владико, прости беззаконие наша, свети, посети и изцели немощи наши имена Твога ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщният ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия. Защото Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Премудрост. Си благословен Христос Бог наш, сега нине и присно и во веки веков. Амин. Утвърди Боже благочестивия и христолюбив български народ, светата православна вяра, православни християни и този свети храм во век века. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ, и сошли во гробех живот даровав. Воскрес Исус, воскреси из мертвих Христос, истинни Бог наш, молитвени светих, молитвени пречистия и пренепорочни светия своя Матере, светих славних и всехвалних апостолов, светих славних и добропобедних мучеников, преподобних и богоносних отец наших, светих
Господу и славимо български просветители Методий и Кирила, святаго благоверного царя Бориса Михаила и живосветих отца нашего. Климента, архиепископа Охридского чудотворца, преподобного отца нашего Иоанна Постомжителя Римского чудотворца, святих и праведник Богоотец Иоаким и Яни, и всех святых помилуйте спасет нас, яко от лаки челу веколюбец. Амин. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе из мертвых смерти, от смерти обрати сущи в гробе живот дарова, и нам дарова живот вечный, поклоняем се Его тридневному воскресению. Амин. Благословен Бог наш, всех ныне присно и во веки веков. Амин. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и служим Богу век живота. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и служим Богу век живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и служим Богу век живот даровал. Смирно Господа се помолим. Господи помилуй. За мира свише и за спасението на нашите души на Господа се помолим. Господи помилуй. За мира свише и за спасението на нашите души на Господа се помолим. Господи помилуй. За мира по целия свят, за благопроспяването на светите Божии църкви и за съединението на всички на Господа да се помолим. Господи помилуй. За този свят храм и за ония, които влизат в него, с вяра, благоговение и страх Божий на Господа да се помолим. Господи помилуй.
митрополит Пахомий, за честното презвителство, за дяконството в Христа, за целият църковен пречки, за народа на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За православния български народ и за христолюбивото наше воинство на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За това село, за всеки град, село и страна, и за ония, които с вяра живеят в тях на Господа, да се помолим. Господи, помилуй. За добротворен въздух, за изобилие на земните плодове и за мирни времена на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За ония, които плават, пътуват, боледуват, страдат, които са в плен, и за спасението им на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се освети тази вода, чрез силата, действието и слизането на Святаго Духа на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да слезе върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да бъде тази вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да и се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За всички, които търсят от Бога помощ и защита на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да ни направи Господ Бог синове и наследници на Своето царство, чрез причащаването и кръстването с тази вода на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се избавим от всяка скръб, гняв, беда и нужда на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и ни запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Като си спомним с всички свети, пресветата, пречиста, преблагословенна, славна Владичица наша Богородица и Преснодева Мария, нека сами себе си и един други го целия си живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи, защото на Тебе подава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи, който всичко си направил с думата си и си заповядал на земята да произрастява много различни плодове за наша наслада и храна, сам се благи Царю, благослови тези
яйца и този козунак, и освети тези, които вкусват от тях, защото за Твоя слава и в чест на светото Твое възкресение те се предложиха на Твоите раби Петранка, Славян, Таня, Борислав, Валерия, Венециан, Елена, Георги, Тодор, Галин, Георги, Божидар, Митко, Митето, Роси, Деси, Цветан, Христина, Красимир, Бети, Криси, Николай, Деница, Бояна, Любомир, Славка, Христо, Елена, Драгомир, Велина, Калоян, Ана, Валентин, Ани, Манол, Божидар, Даниела, Камена, Петя, Евтим, Първолета, Веселина, Емилия, Таня, Борислав, Петранка, Славян, Здравка, Краси, Ангел, Галия, Божидар, Мирослав, Людмила, Виктория, Невена, за тяхно телесно здраве, душевно спасение и благополучно преуспяване в благочестивата вяра. И тъй, благи Боже, изпълни всички молби на тези, които извършат този спомен. Нека Той им бъде за спасение, дарувай им наслаждение със своите вечни блага, заради молитвите на пречистата Владичица наша Богородица и Христо Дева Мария и на всички Твои светии, защото Ти си, който благославяш и посвещава всичко, Боже наш, и за това прославя Тебе, безначалния Отец, с Твоя единороден Син и с пресветия, благия и животворящ Твой Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ, и служим Богу век живот дарува. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ, и служим Богу век живот дарува. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправи, сущия Богове живот дарува, истини Бог наш, молитвените чистия и пренепорочни светия своя Матере, светих славних и всехвалних апостол, светих славних и доброповедних мучеников и всех светих помилуй да спасет нас, яко облак е човеколюбец. Амин. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправи, сущия Богове живот дарува, и нам дарува живот вечен, поклоняя се Его тридневному воскресению. Амин. Амин. Нека да ни честит празника Великден. Живи и здрави. Пожелавам най-вече здраве. След здравето, нека да имаме и разбирателство, нека да имаме търпимост към всички други, също така по-добре се живее. Още веднъж чист празник. Ако някой не е виждал, може да свидетел на
Децата да се вземат и деца. Айде това дете да се вземе и се. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Създателят и творче на човешкия род, подателят от духовното благодателващо спасение, сам Господи, изпрати благодатта на Пресветия Твой Дух, като тази икона със образа на Пресветата Владичица, наша Богородица и Пресна Дева Мария, и да съоръжи с небесната защита, за да помага на Твоите раби. Даниел, Божидар, Манол, Петя, Камена, Силвия, Диана, Диана, да, всички, цялото семейство. за тяхното лесно здраве, душевно спасение, чрез благодата на Светия Дух. Посвещава се тази икона с образа на Пресветата Владичица, нашата Богородица и Дева Мария, чрез благословеността на святена вода, в името на Отца. Амин. И Сина, амин. И Светия Дух, сега и винаги, во веки веков. Амин. Господи се дево, радуйся, благодатная Мария, Господство Твое, благословенна Ти жена и благословен плод чрева Твоего, яко плата любила еси душ наши. Сега, като било това тългура, може да свикне с такова.